вече е време за игри. Радостта от лятото ти изрази, изкуса опита пак да се вмести, да хваща горските пътечки. 5:30 скача и напъй си, брате биса не поема ми крижи. Джоши покажи и на тия бе, той да не вземе да хупне. Перковците се правят на големи, и проблеми вече са броени. Сега нека поговорим малко за лятото. Толкова забавление се оказа бат с прекото. Възьми се обувките, заставам на вратата. Как ти си мислиш, че отива, вика ми бащата. Слънцето вече ме удря в лицето. Пеш капка вода, остана в шишето.